И мъката защо прикрива? Защо когато нощем всички спят, в шепа слънцето събира? Защо от дланите ми бъде плат, огнището в мен защо загасна? Сърцето ми защо е поцелет и слънцето за мен погасна? Въпросите са много май, а аз по-своему съм кратък. На хората раздадох се до края. Пред теб сега е малкият остан. Защо мълчиш? Попитай ме на мен. Как мислиш, че живея тук и там? С чиста съвест отговарям аз сред много хора, но много сам. Вкъщи се завръщам уморен, да стоплиш ми душата, мамо, да присегна до теб, ти до мен, да притихна до твоето рамо. И поел по пътя човешки, моят път е нелек, а кърволив. Смело тръгна, раздавах надежди и това ме направи щастлив. Пролетта ли избра за раздяла този толкова хубав сезон? Спри, почакай. Не дай си отива. Чуй от мен ненаписан закон. Да сме двама през всички сезони. Да даряваме с нежност света. Нека песен написани води. Нека пее в нас любовта. След години, когато ме няма, потърси ме в ручи и пенлив. Разхлади се, за мене си спомняй и така аз ще бъда щастлив. Потърси ме в зимните преспи, потърси ме в пролетен цвят. Ще те следвам, макар отдалече, и до теб ще възкръсвам самолет. Потърси ми смехът в простора, питай птиците, къде съм роден. На морето вълните попитай, ще разкажат по нещо за мен. Но дори да ме няма при теб, вечно ще бъда до твоето рамо. Ти за мен беше икона. Теб обичах в живота си само. Искам да запеем нашата песен, да преоткрием хора и съдби, да бъдем двама в нашата златна есен и никога сърце да не